Според мен музиката, за да стане наистина твоя на жаргон, трябва да включи всичките аспекти, които притежава тази музикална партитура. Заобичването минава през много етапи. От доброто научаване до представата, която евентуално композитора би искал да каже. Разбира се, че това е изключително условно, защото какво би искал да каже един композитор е много трудно да се разбере, тъй като парадокса в музиката е, че тези знаци, които се използват за изписване, на практика се ползват от 350 години и са едни и същи. И ако мога да перифразирам, с едни и същи букви се говорят много различни езици. И може би наистина интерпретаторът трябва да е човекът, който да разгадае какво се крие именно за тези едни и същи букви и да намери тази стилистика на епохата. Музиката е моя съдба, въпреки че в така по-ранните ми години аз минах през различни любови, което е нормално в гимназиалния курс. Аз съм завършил математическа гимназия и на практика ориентацията ми в началото беше към военноморското училище. Това беше нормалната юношеска мечта на едно момче. Разбира се, в гимназията, пък вече в по-късните години, тази преориентация към музиката, тъй като и свирих на пияно дълго време, ме ориентира все повече и повече към професията на диригент. Моите родители, да, са медици, доста извън полезрението на музиката, въпреки че баща ми е свирил любителски на цигулка, но пък и негови са думите, когато първия път не ме приеха в музикалната академия, запиши нещо положително, а нека музиката да ти е хобби. Така правенето на кариера, която аз рано разбрах, че в изпълнителската сфера няма да се получи като пианист, по някакъв начин ме ориентира към една по-комплексна такава професия, която е диригентската професия и която свързва много компоненти в нея и така, може би от хуманитарното образование, което получих в гимназията, имах доста широк поглед върху и история, и философия, и математика, и хуманитарните науки изиграха някаква роля пък да ме ориентират именно към дирижирането. Смятам, че дирижирането съчетава в себе си именно много комплексни фактори. Наред с технологията, наред с излъчването, наред с музикалността, необходима е една много висока култура, която трябва да притежава диригента. Студентските ми години бяха много щастлив период в цялото ми така израстване в сферата на музиката. Завършването на две специалности тогава, в тогавашната консерватория беше нещо обичайно, тъй като за да те приемат оперно-симфонично дирижиране, трябваше задължително вече да се следвал хорово дирижиране. Една година поне. Аз лично предпочетах да остана и хорово дирижиране, тъй като моите преподаватели по хорово дирижиране, мой преподавател беше професор Лилия Гюлева, едно знаково име в така хоровото дело на България, ще нарека дело, защото не само като педагог, но и като изпълнител. Тя имаше много голям отпечатък в българското хорово дело. Срещата ми с Димитър Манолов беше много любопитна. Случайно разбрах, че той има възможност да поеме няколко часа в музикалната академия. По това време той беше главен диригент на Софийската опера. Име, което не познавах лично предварително, но познавах неговото творчество. Тази среща за мен беше много, много важна в професионалната ми кариера. Много бързо той пък наследи Добрин Петков и имаше така много ангажименти в
с Пловдивска филхармония, както той пък галено ги наричаше тракийските симфоници. И това ми даваше много поводи да пътувам и да наблюдавам много репетиции, много концерти, за да поддържам този контакт с него. Първата ми диригентска изява беше в консерваторията. Тогава солисти са съответно инструменталисти от инструменталния факултет. И първата ми изява, разбира се, че е доста мътна като спомен, доста естествено човек се е притеснявал, не си е давал сметка за много от нещата, които се случват. Бургас ми даде много неща. Първо съм изключително много благодарен на поканата на покойният вече Иван Вулпе, тъй като оперната практика в Музикалната академия аз учих при него. Той каза, сега започвам като директор в Бургас и искам да те поканя за диригент. Това беше изключителна чест за мен. Въпреки, че голямата любов, обикновено студентска на диригентите е симфоничната музика, все пак в операта човек се учи на изключително много рефлексия. Прекарвах по-голямата част от времето в операта. Това, разбира се, е много важно за един млад диригент, защото познава целият репертуар на институцията, в която работи. Така минаха едни много активни години, в който последствие имах шанса да попадна и в филхармонията в Бургас. Като диригент, тогава директор беше Иван Кожухаров. Той ме покани още втората година от пребиваването ми в този град. И паралелно имах възможност да минавам много симфонична музика, да правя симфонични концерти, както и да работя и да дирижирам оперни спектакли в операта. Това беше много интензивен период. Понякога се работеше буквално целоднем и си спомням с много приятни чувства като период, в който наистина трупаш много репертуар и доста опит. Втората година реших да поставя именно операта Дон Жуан и след това Норма, защото тези заглавия не фигурираха в афиша до сега на Бургаската опера. Смятам, че са заглавия, които, разбира се, всички в сферата на операта познават, са класически заглавия и дават един допълнителен стимул както за всички звена на операта, така и за публиката, разбира се, да я провокираш с нов тип репертуар. Бих направил някаква разлика между оперна и симфоничния диригент. Разбира се, че по-скоро опитът, който трупаш в едната или другата област, може малко да те отличи в времето, в едната сфера. Но е изключително важно за упражняващите тази професия да имат непрекъснато досег и с единия жанр, и с другия жанр. За жалост, вече в България, поне в провинцията, много по-рядко се прави симфонична музика и правенето на симфонична музика специално за мен повече е свързано с международните ми изяви. По стечение на обстоятелствата, по един договор на академията, който беше дълго време с Южна Корея, попаднах в Сеул и 2 години имах часове за подготовката на студенти, които накрая финалната им част на обучението минаваше в България. Опера Аида. 생에 꼭 한 번 봐야 할 오페라. Всяка година или през година присъствам в професионалния концертен живот на Южна Корея. Там съм правил много неща, свързани с симфонична музика. Като и с опера, разбира се, в 2007 година мисля, че бях първият български диригент, който е правил постановка оперна. Имам предвид оперна постановка не като гастрол, нали, на българска трупа или на друга, а просто като поканен диригент за операта Butterfly.
Това беше в град Куанджо. Само преди 3 години пък бях поканен за една суперпродукция на операта Аида там, която свързваше операта в Дего, операта в Куанджо и един много голям хор от Сеул. Попаднах в една импресарска агенция холандска. Там взех поста на артистичен директор и всъщност една година мина под знака на изключително много гастролни спектакли в най-различни страни на Европа. Това беше един дълъг период. Той е тежък период, защото разбирате, когато човек има семейство, дъщеря ми беше много малка, това тежи много и разбира се, за да мога да го направя всичко това, дължа много и на съпругата ми, която е проявявала изключително разбиране в такива моменти. И този период прекъсна сравнително бързо. С Огнян се познаваме от много години. Спомням се, че ми се обади. Аз по това време бях в Белград. Възстановявах една постановка на операта Дон Карлос. И той ми каза, вече съм в Стара Загора, ела, моля ти се, юли месец трябва много бързо вече да започнем да направим една Кармен и изобщо да тръгнем в някаква посока за възраждане на добрите неща в този театър, което в годините е имал. Трябва да има предизвикателство. Предизвикателствата раждат възможността да всеки така да отвори и да намери в себе си, както индивидуалните си да провокира възможности като музикант, като певец, като хорист и да бъде в едно общо цяло и да създаде продукт, който да ти отличи по някакъв начин на тази оперна карта. Първото така сериозно заглавие беше операта «Лучия де ла Мермур», чиято премиера ние направихме в рамките на фестивала за оперно и балетно изкуство. Спомням се, че това беше някакси рубикона, който трябваше аз и Огнян да прескочим, защото ако тази постановка не беше успешна, това щеше да ни провали предварително пред този театър. Мисля, че живяхме един такъв доста активен професионален стрес до последния момент, но пък това ни се отблагодари с един много добър резултат и тази продукция после беше наградена с кристална лира. Това беше някакси началото, което може би прескочи тази граница, в която колективите започнаха да ни вярват повече. Новите търсения до голяма част като територия се дължат именно на изключителната фантазия и големия талант, който има Огнян. Много пъти аз лично съм бил много притеснен именно заради звуковата картина, която така или иначе, но открито в цирка, на стадиона, къде ли не, е изключително сложна и тя трябва да се добие и да се достигне много бързо в рамките буквално на 2-3 дни репетиции, тъй като на тези терени човек не може да присъства дълго време. За мен много голям спомен остана гостуването, първото гостуване на Мария Голенина в България, което се случи благодарение на Веселина Кацарова, която създаде този контакт. И аз предполагам и всички в театъра сме били изключително притеснени от това как всъщност тази голяма артистка ще приеме нашата трупа и как ще се апликира в рамките на тези 3 дни. Нейни са думите в нейния фейсбук, което аз разбрах по-късно и които тя беше написала, че слава Богу на мен ми върви на гении, такива гении са Огнян Драганов и срещата ми с Ивайло Кринчев, който само с 2 репетиции успяхме да направим този спектакъл. Сами разбирате, че
думи, казани от една такава артистка, няма как да не те развълнуват и така да покажат, че вървим в правилната посока. Смятам, че човешкият контакт и емоцията са едно от най-важните неща, които всъщност гарантират успеха между диригента и артиста на сцената. Механичното дирижиране и водене само на музиката винаги остава забелязано, винаги се забелязва от публиката, винаги се усеща, интуитивно се усеща. А отделно контактът с солистът горе може би е от типа направене на някаква любов в момент. Любов и пренос на енергии, които ние се разменяме. И когато вървим в една посока, когато имаш това доверие на професионализма неговия, както той пък съответно на твой професионализъм се довери, се получава една много странна симбиоза, в която даже тези елементарни диригентски движения като подаване, встъпление, остават на много заден план. Това е първа сигнална система. И започвате да живеете един съвместен моментен живот, който е всъщност, може би, чарът на тази професия. Българската публика, според мен, е изключително критична публика. Това го забелязвам навсякъде, когато дирижирам в България. Особено в Стара Загора, в последните години. Стара Загора, например, е един град с изключително големи оперни традиции. Когато се вдигне летвата, после много трудно можеш да си позволиш редова оперна дейност. Винаги сме гледали с ръководството в лицето на директора на операта да търсим много добри солисти, гастроли, които наистина да провокират присъствието на публиката и да дадат нов живот на този спектакъл, който в момента играем. С Огнян се познаваме от много години. В началото на вече след 2000-та година не срещна някаква такава обща идея да направим едно сдружение с цел да помагаме и да развиваме някакви отношения между различните опери на Балканите. И в момента тази балканска оперна мрежа намери пък своето място през фестивала преди няколко години и тя дава своите плодове. Рискът африканката, ще го нарека риск, защото наистина беше един голям риск, дойде много постепенно. Това са едни много стари разговори, които бяха водени с Вера Немирова още преди 3 или 4 години. Именно за възможността да ползваме сценографското и костюмографско решение на Deutsche Oper. Само че смелостта да се гмурнем в тази необятна партитура, която на най-плашещото в нея е огромният обем. Тежък беше и процесът, докато стигнахме до финалният вариант на тази старозагорска африканка. Това бяха много дълги разговори с Вера Немирова, кое да оставим от музиката и от цялата тази першество на партитурата. Базисната идея на Вера беше много важна, пренесена в съвремието, именно тази тема за мигрантството, която фигурира по един или друг начин в нашето съвремие. Съобразихме се и с възможностите на нашите колективи, които не са толкова многобройни, както Deutsche Opera,
Но мисля, че резултатът, който постигнахме, е гордост за българския оперен театър, тъй като това беше първата постановка на Балканите, ако не се лъжа на това заглавие, не само в България. Старозагорска опера за мен е така място, което аз опознах твърде късно в моя професионален живот. Попадайки в Стара Загора, аз усетих нещо, което трудно може да се обясни с думи. Това е огромната любов на цялата местна общност към този институт. Тази любов може би именно е така ключът към фактът, че там тази опера е първата провинциална опера. Тя е създадена по някакъв много естествен, генетичен начин. Тя не е одържавена изкуствено, допълнително, а тя е плод на желанието именно на тази еснавска старозагорска общност да има опера. Това е прекрасен театър с изключителни възможности, който смятам, че е на нивото на много европейски оперни театри. Мисля, че влизайки в тази сграда за всеки от работещите вътре, е много важно да усети тази нормална професионална атмосфера и възможности за работа. Операта е международно дело. Това ни доведе до желанието да търсим всякакви попълването както на оркестъра, така и на хор, така и на балетната трупа е пълен пример, че всъщност може да се създаде балетна трупа изцяло почти наново и то от млади, амбициозни хора, които искат и желаят всъщност да се развият професионално. За моя радост това също се случи частично и в оркестъра. Има хора от цял свят, през Канада, Япония, Италия, Англия. Това са хора, които припознават това място като възможност за професионалното си развитие и за мен това е важно. Това са хора добре подготвени и изобщо музикант да дойде от една държава в друга държава не винаги играе роля парите. По-скоро провокацията, че можеш да работиш професионално в това време и че тази трупа ще ти даде по някакъв начин обогатяване на твоят музикален опит. В момента аз преподавам и дирижиране, и пеене с диригент, тази специалност, която е в Националната музикална академия. При мен се обучава в момента един студент по оперно-симфонично дирижиране, който е от Стара Загора, един прекрасен пианист, който мисля, че има прекрасни заложби и тепърва ще расте и в диригентската професия. Това е дълъг процес, защото именно философията на тази професия съдържа в себе си не само музикалните качества, които трябва да трупаш и да придобиваш непрекъснато, а едно постоянно усъвършенстване във всички сфери на философия и история в световен мащаб, психология, защото ти трябва да можеш, когато се изправиш пред хора, които са професионалисти и които са работили дълго време с най-различни диригенти, по някакъв начин да провокираш тяхното внимание, което става единствено и само с повече знание. То не става с факта, че аз съм отпред и в момента съм някакъв вид диктатор, който ще ви води в този процес, а става именно с трупане на много, много, много опит и провокация, която почива единствено и само на професионални основи.
Може би цялата теория на дирижирането се съдържа в не повече от 150 страници. Всеки добър музикант би могъл по някакъв начин да организира един ансамбъл, да покаже някакво темпо и те да тръгнат да свирят заедно. Но именно диригентската професия изисква да навлезеш малко по-дълбоко и да си отговориш, може би, на така основния въпрос, който е какво се случва заради тебе и какво се случва въпреки тебе. Ако човек непрекъснато търси отговорът на този въпрос, може би той ще намери този модус, който е много важен на взаимоотношение и на сугестия, която трябва да притежава един диригент, за да излъчи нещо повече, което да провокира именно хората срещу него, да дадат това, което той би искал да чуе. Всеки би могъл да бъде диригент, защото просто се изправяш, ако си много музикален, може да дадеш някакъв знак, който знак, ако е ясен, ти ще чуеш срещу себе си как тези хора, които са професионалисти, тръгват. Тръгват и създават някаква музика, създават, интерпретират нотите. А ти по-скоро, ако искаш да станеш диригент, трябва да надскочиш всичко това и да разбереш как би искал тази музика, какви цветове да изложиш, как да разкажеш по друг начин определени фрази, които обаче, разбира се, да не противоречат все пак на една основна музикална логика, която е много дълбоко закодирана винаги в партитурите.